стартираме срещата. Така, добър вечер на всички. Много съм щастлива така и благодарна на спонсорската линия, че вчера ми възложи аз тази вечер да водя срещата, като тази среща е много така, как да кажа, малко ми е трудно, нали, в предвид това, че ще си говорим за изтеклия семинар, който беше много полезен, предполагам за всички ни. Много интересна и полезна тема. Първо ще кажа малко техническа информация. Като начало искам да напомня, че цените за следващия BBS, който ще бъде наживо, са по-ниски до 4 декември. Най-интересното е, че на този BBS семинар ще бъде една много интересна лекторка Мариана Демихина, която е диамант основател от Украйна. И това, което разбрахме в неделя за нея, тя е за година и 2 месеца се отдала напълно, цялата си енергия е отдала на бизнеса и е постигнала ниво сребро. За 5 години е постигнала ниво диамант, ниво смарагд и за 8 години ниво диамант. Следващата информация е за Nutrilite книжките. Ще има ново издание на Nutrilite книжките, което ще бъде от 102 страници и ще бъдат включени новите продукти и съответно новото дейли. Като брой може да заявите по спонсорска линия до 28, най-късно 29 ноември и е препоръчително капаро по 2,90 за бройка да бъде преведена по банковата сметка на по-високия спонсор. Следващото нещо е експото в Пловдив. То ще бъде на 2 декември в зала Виена, хотел SPS. За София е предвидена една бюти сесия на 10 декември. За Благоевград по-скорошната дата е на 26 ноември, зала Пара, коледно експо. Следващата по-ранна среща, която е много и полезна за тези, които присъстваме на нея, е срещата 8.15 маркетинг плана. За тази седмица, за следващата седмица, всъщност, знаете, че е предвидена една много интересна тема, която от известно време коментираме, а точно ще бъдат разиграни сценки за кол-сесия. Другото нещо, което съм си отбелязала да спомена е предстоящия уикенд семинар в Старосел на 8 и 10 март, като там ще слушаме едни много интересни лектори, Андрей и Симона Тюшек. Аз съм ги гледала на онлайн семинари, съм много развълнувана да ги чуя вече и наживо. Знаеме, че са една млада двойка, която е имала класически бизнес и в същото време са стигнали буквално до развод двамата. И в един момент вече учителката на сина им ги е канила на маркетинг на няколко пъти, при което вече те са предприели стъпка да изградат бизнеса. Има и още една интересна среща, която е предвидена за 14 януари. На мен също ми е много полезна и ви препоръчвам и вие да я посетите. Срещата Добър старт, която, пак казвам, ще бъде на 14 януари. Наживо предполагам, че ще има и онлайн линк. И последната техническа информация, преди да пристъпим към интересната ни за тази вечер тема, е нещо, от което аз се възползвах веднага в момента, в който ни беше заредено в мобилните приложения на Network 21, а именно пакета за ноември, който беше предвиден за Connect. Или пакета включва 2 много полезни лекции на Дейвид Дорнан и Тони Хендерсън. По-интересното на лекцията, която е на Дейвид Дорнан, е, че няколко часа след като придобиете пакета, лекцията става споделима. И това, което пишеше като информация е, че този линк няма да бъде за обща употреба, а само за тези, които си закупат съответния пакет. Можете да го споделяте с ваши партньори, бъдещи партньори, проспекти.
изобщо за доста голяма употреба може да се използва. И по-интересното е цената, която е обявена в момента от 35 лева. Мисля, че пак някъде споменаха на онлайн конекта е, че ще бъде валидна до 30 ноември. Или още няколко дни може да се възползвате от този пакет. И сега вече ще започнем с интересната и вълнуваща тема или какво всеки един от нас си е взел от семинара. Преди да дам думата на всеки един, който иска да сподели своите впечатления, ще кажа моите си. Първо, аз бях много впечатлена от лидерската среща. На всяка една лидерска среща научаваме по нещо ново. С тази разлика, че този път беше самата Нанси Дорнан. Тя говори изцяло за мисленето за растеж и това, което аз иззех и така го споделих преди няколко дни в една наша Viber група е: мога да се променя, мога да израсна и мога да се адаптирам. Другото нещо е, че всеки един лидер е насочен към намиране на решения. Той не приема готовите решения, а сам търси някакви решения, съответно ги консултира и с по-високия си активен спонсор. Много впечатляващи бяха историите, които тя ни даде точно за лидерското мислене. Сега за основната сесия мога да кажа, че това беше един наистина семинар, изпълнен с мен за много ценна информация. Може би вече съм на някакъв по-различен етап от моето развитие, но си взех по нещо от всяка една лекция. Първо много ме впечатли лекцията на младия диамант Райан Фернандес от Филипините, през всичко, което е минал и буквално, дето се казва, живота му е бил на косъм, за да може да оцени възможността, която му дава бизнес Amway. След това другото нещо, което беше много интересно за мен, бе и полезно и няколко дни вече го така си разсъждавам върху него, като само си разсъждавам и ме е страх да седна да си го напиша, макар че трябва да го напиша и да се консултирам в следващите дни с спонсора си, беше лекцията на Джастин Стърн, диаманта от Южна Африка. Нали, той така имаше доста интересно въведение, защо е направил бизнеса, след като е имал едно дете на 19 месеца и едно новородено. Нали, аз до някъде се виждам и аз в тази ситуация, защо бизнесът ми идва чак сега, нали, в главата, нали, след толкова много години, в които съм в системата и на семинарите на Network 21, сега осъзнавам, нали, когато имам едно 5-годишно детенце, което, както виждате, влиза на срещите и помага и той. Нали, много впечатляващо за мен беше, нали, етапите, които даде на мнение, увереност и ангажираност. Статистиката, която ни даде, че 10% веднага приемат бизнеса, 10% веднага отказват и 80% остават мнението им да бъде променено в да. И как може да бъде променено мнението с истории и резултатите, които можем да изградим след всеки един от нас. Още по-интересна и впечатляваща беше статистиката, която даде, или цифричките 100, 20, 12, 8, 3. Нали, от 100 човека, на които разказваме бизнеса, 20 ще се включат, 12 нещо ще започнат да правят, 8 нищо. 8 пак ще тръгнат на някъде и само 3 от тези 100 на практика, от тези 100 човека, с които сме говорили, само 3 ще станат активни и ще могат да ни дублицират. Нали, тези дни, като ги гледам тези цифрички, си мисля защо аз буквално една година, нали, успявам всеки месец да се квалифицирам за срещите 8 и 15 маркетинг плана, а в същото време имам чувство, че се движа със скоростта на мравка.
варианта. При мен това, което мислейки си, без да съм го написала още, защото буквално се страхувам, е или трябва да увелича хората, с които говоря, или броя на срещите. Нали, това е, което аз сама си взех от семинара за себе си. А сега може всеки един от вас да сподели по нещо, като първо ще дам думата на Илянка, не за друго, защото тя е една от най-възрастните дами в екипа, която е неотлъчно до нас и работи доста активно, нали, по отношение на оборот. Тя имаше и една нейна сътрудничка, която за първи път присъства на този онлайн семинар. Илянка? Здравейте от мене. Аз съм напълно съгласна с това, което си взела от Джастин и от филипинеца. Но искам сега първо да поговоря малко за нашия хибриден вариант на BBS семинар. Всъщност този хибриден вариант много прилича на действителния вариант BBS семинар, с тази разлика, че залата е малка, хората са сравнително малко. Обаче хубавото е на този семинар, че признанията могат да бъдат направени на живо, като нали, тези хора, които бяха съобщени на BBS-а, при нас тези, които участваха в хибридния BBS, излязаха на сцената и можехме да ги поздравиме и да, нали, всеки да каже по нещо за себе си. Сега другото, което беше интересно на последния хибриден BBS семинар, че на сцената излязаха и 10 платини. От наши платини, нали, и някои от провинцията. Това показа на хората, които са нови в момента, че бизнесът действително работи, че има успехи и че има такива високи нива в България. Така. На мене също много добро впечатление ми направиха всички лектори на BBS семинара. Филипинецът беше много емоционален. Той разказа своята история и предполагам, че за хората, които са отскоро в бизнеса, беше много полезна тази лекция. Никой не знае какво може да му се случи в бъдеще, така че винаги един финансов допълнителен крак е добре дошъл за всеки човек. Така че тези хора, които бяха на семинара, предполагам, че си взеха поука от това, което разказа той. Така, сега за Джастин Търн, моето мнение е същото като твоето. Хареса ми също и на Панчо лекцията. Той раздели на 3 части работата. Първа част да вземаме съзнателно решение, втората част е устрем в екип и третата част развитие на екипа. И сега какво мога да кажа? Това, което смятам, че трябва да правим е упорита работа. Просто работа, изисква се упорита работа. Ще се сблъскваме с много нета. Не трябва да се отчаиваме и не трябва да се отказваме.
Благодаря, Илянка. Сега ще поканя да каже нещо повече и какви са и впечатленията, разбира се, от семинара, какво си е взела една друга дама, с която, как да кажа, съм на 100% сигурна, че беше с мен на лидерската среща, защото е от моя екип. А пък след това вече, който иска, може да сподели своите впечатления от миналия семинар. Марианка? Благодаря ти. Аз реших, че ще говоря от времето на лидерската среща, защото повечето хора не са били там, а пък аз съм много впечатлена от цялата лидерска среща, но няма за цялата да говоря, а ще говоря по въпроса за лидерството. Нещо, което Нанси се опита да ни обясни, да ни разкаже много случки, много впечатляващи случки. Аз като че ли не съм се замислила колко простичко е човек да бъде лидер и колко сложно е всъщност. Тя каза, че лидерството е начин на мислене. Да, и аз не съм си дала сметка до сега. Тя ме накара наистина да се замисля, че наистина е начин на мислене. Аз също работя в училище, само една от нейните случки ще дам накратко. За един директор на училище. В училището момичетата ходили и целували огледалото и много трудно било да се изчисти червилото. Говорили с момичетата многократно, обаче не могли да ги накарат да спрат. И как са ги накарали да спрат? Събират ги в тоалетната, взимат един парцал, тупат го в тоалетната чиния, избърсват огледалото и казват, че вече така ще чистят огледалата, които са нацапани. И от този момент нататъка момичетата никога повече не са цапали огледалата. Първоначално, когато тя започна да го разказва това, ми беше много странно. Защо ни го разказва? А то е толкова очевадно. Трябваше ми малко време да осмисля защо точно такъв пример ни даде. Ами защото директора можеше да накаже децата, можеше да им напише забележки, да направи родителска среща, да речеме. Много, много варианти. А той го е решил по някакъв много обикновен и прост начин. И ние, може би, трябва... ние имаме като че ли малко трудна комуникация в екипа ни. Не трудна, а по-точно... като че ли не си комуникираме достатъчно. Ако си комуникирахме малко по-интензивно, може би, трябва да си комуникираме, бихме могли да си решаваме проблемите, може би, ето така, по-лесничко. Другото, което нещо, което си записах, което ме впечатли, беше: страхът е решение, страхът е реакция, а смелостта е решение. Аз съм от хората, които изпитват страх да комуникират с нови хора. Нанси каза, че е била същата на времето. И затова много, много внимателно слушах тая част от нейната лекция. И мисля, че трябва да я слушам още няколко пъти, защото имам трески за дялкане по този въпрос. Имам много трески за дялкане и сега
благодарение на нейната лекция, аз осъзнах горе-долу какъв ми е проблема. Горе-долу. Не съм сигурна обаче, че е така. Може би трябва със спонсорската линия да си пообщувам и да разискваме този въпрос. Няма сега да го разискваме. И нещо, което беше много интересно, да, и сега ми дойде на акъла. Ние сме склонни да отлагаме, да, и аз. И аз. И тя ни даде една много хубава рецепта. И рецептата е следната. Когато, примерно, се събудиш сутрин и не ти се става веднага и цъкаш телефона да спре да бръмчи, той пак те събужда, ти пак го натискаш и така и казваш, хайде още 5 минути, още 5 минути. А тя каза така. Вместо да правите така, започнете да броите от 5 надолу. 5, 4, 3, 2, 1. По този начин мозъка спира да мисли, че трябва да отложим нещата и можем да бъдем в кондиция и да станем и да си вършим работата. И това се отнася не само за ставането, то се отнася и за начина ни на работа, и за живота ни, и за всичко. И това ще го пробвам и в някоя следваща среща ще ви кажа дали работи и при мен. Ето Може това би... са... Да, кажи. Да. Не, довърши си мисълта. Това са моите неща, които реших днеска да споделя, защото аз тази лекция много съм впечатлена от нея. Много ме докосна. Може би целият семинар беше много вълнуващ, много приятен. Много. И тази лекция специално, тя ме бодна ме някъде и ме накара да се замисля за много неща. И това са така малко щрихички от лекцията, нали, които реших, че трябва да споделя с вас. Благодаря, Марианка. Някой друг сега, ако иска да сподели нещо от своите впечатления? Да, Мартин? Може ли да се включа? Разбира се. Може би и аз като Марианка така съм видял нещо, което е светнало някъде и съм видял възможността да се хвана за него. И така, може би е било зелена светлина, но да видим дали е зелена светлина. Всичко, което казахте, между другото, абсолютно в основата си е само единствено характера. Това е, няма друго. И дори за страховете, те естествено, че нали, когато те е страх, ползата от това е... Тоест, само ти може да имаш полза в последствие, защото най-малкото ще оцениш това, което си изгубил или това, заради което те е страх, примерно от свобода или нещо. Да засилиш, примерно, повече любовта си към нещо, към някого и така нататък. И това пак си е до характера, как точно приемаш страха. И по въпроса с комуникацията, наистина съм абсолютно съгласен, че сами си усложняваме ситуациите, когато трябва да комуникираме. Правим го някакси, ама днеска ми се случи това и се чудех много време, как точно да кажа, защото ме питаха за барчетата, понеже аз ви казах, че пристигнаха вчера, на работа бях с 3 днеска и ме почнаха да ме питат за барчетата, защото за мен колегите ме познават, те знаят, че аз обичам много сладко и това е един начин да го намаля. И почнаха да ме питат. И аз се чудя, сега как трябва ли да им разкажа целият маркетинг план, какво точно трябва да направя, така ли да им кажа, иначе ли, трябва ли да говоря с спонсора си, просто им казваш просто и ясно каквото е, че това е барче, помага ми да примерно да намаля сладкото, защото това е моя проблем. Те може да имат някакъв друг проблем, нали? И наистина комуникацията ще е много по-лесна, когато просто си упростим нещата и не си ги правим сложни сами за себе си. Може би това са нещата, които в последствие аз взех от семинара. Не чак толкова нещо друго. И моят спонсор ме запозна с Бойко, може би това също е важно, не знам. Те първа ще разберем.
И, и така, може би е това. Може би е това. Да, благодаря ти. Марусия, ти нещо искаш ли да споделиш? За съжаление, аз не бях на семинара. Мгм. Не съм тук за да науча това, което вас ви е впечатлило, не за Да, друго. ами ще извиняваш, ама поне сме крослини, няма как да знам. Да, разбирам. Надето, ако иска, не я виждам предполагам, че ни слуша. Не, няма я. Ами не, чувам се. Чувам да ви излезох от стаята с майка ми, аз това и не съм се включила да ме виждате. Какво ми хареса ли? Целият семинар някакси ми хареса, но последната лекция на африканския лидер ми допадна най-много, беше и на българина. Не помня името. Панчо Панев. Много Панчо Панев, да, на твоя съученик сина. Мгм. Да. Значи, нещо, което на мен наистина ми липсва, това е техниката. И с говоренето, и с обясняването, и с търпението, и с каквото се сетите. Става многословна. Просто това ми дойде така като едно опресняване на това, което... Нещо конкретно, не като цяло семинара, втората част. Първата част, филипинеца, някак си... Аз съм в такова положение като него и малко ми идват повече емоционално, но втората и третата част ми допаднаха много. Това е, което мога да кажа. Нещо конкретно, просто не съм се подготвила днес за нещо конкретно. Слушах ги непрекъснато още там 3 дни, които бяха. Вадех си записки за търпението най-вече, нали, с тези цифри, които 100 човека и надолу, за да стигнем до 3. И това е, което мога да кажа за сега. Да, добре, благодаря ти, Наде. Може ли да допълня нещо? Да. Не знам кой ще гледа записите след това, но може би едно от нещата, които като последствия са полезни от семинарите, това, че сега си говорим и имаме възможността, особено вие с много по-голям житейски опит от мен, да споделите, че нещо ви е трудно, че нещо не можете и че виждате върху още какво може да работите, което ми дава на мен валидира това, че не е лошо да не можеш нещо и че имам още толкова много неща, към които трябва да се стремя и тепърва ме очакват тези развития. И може би това е и хубавото на екипа, че всеки си споделя, аз не мога това, на мен ми е трудно това, имам затруднения с това и просто можем само да си бъдем полезни. Може би това е едно от скритите неща на всеки един семинар, че след това се събираме, говорим и си споделяме не толкова позитивите, колкото трудните моменти, за да ги превъзмогнем. Предполагам, това е един от плюсовете също. Може ли аз да се включа? Да. От опит. За мен това е един процес. При всеки семинар се отключва дадено нещо, което те е докоснало. И тогава разбираш, на този семинар разбираш какъв проблем имаш. И можеш да го обсъдиш с хората, за да си го решиш. На следващия семинар обаче намираш друг проблем у себе си. И затова за мен семинарите са нещо уникално. Просто за мен това е както въздуха да дишаш, така когато има семинар, ми се ще да съм в залата. Не да го гледам онлайн, защото онлайн е все едно да ти дам буркан с мед и яш, без да ти го отворя, яш. Така ми е онлайн семинар. Точно си решил, че всичко можеш, че всичко знаеш, бам, един шамар на следващия семинар, имаш още неща да учиш. Точно. Трябва си готов от тук нататък за шамари. Ами аз мога да кажа, че не съм присъствала на хибриден семинар. Знам каква е емоцията на физическия семинар вътре в залата и знам, че тя е незаменима в сравнение с това да стоиш пред компютъра да го гледаш.
Обаче пък от своя страна съм и много доволна за тези конекти. Първо, защото не винаги има кой да ми гледа детето, за да мога аз да пропътувам толкова километри и да присъствам 3 часа вътре в залата, за съжаление. В неделята успях да го гледам семинара, гледайки и детето си. След това много харесвам конектите, защото после може да си ги слушаме още няколко дни. Да. Аз мога да кажа, че днес слушах Нанси Дорнан, вчера слушах пак за пореден път Джастин, Нанси слушах, днес се опитах и Бойко да го слушам, Бойко Първанов от лидерската среща. Само че имам и колежка в стаята и нямаше как, защото тя все нещо ми говореше и ме питаше сега на тебе какво ти говорят, че викам слушай какво ми говорят. Обаче утре ще бъда сама, така че ще успея да изслушам още веднъж и лекцията на Бойко Параванов, така че мога да си преосмисля цялата информация, която са я казали, защото в неделя буквално взех емоцията от семинара. Докато сега сядам, гледам, спирам си на пауза, вода си записки и продължавам нататък. Затова много ги обичам и конектите. Освен емоцията, защото емоцията, както знаем, трае няколко дни. Айде да ни изкара 2 седмици, да я пренесеме в екипа. Да, обаче тази информация за тези цифри, казвали са ги и на други семинари, може би на мене сега момента ми е вече бил озрял, за да ми стигнат до съзнанието и да установя къде точно имам някакъв пропуск, защото 1 година правя срещи, обаче резултата не е той, който съм очаквала, нали, миналата година по това време. Нали, не съм си постигнала целите, които съм си набелязала миналата година по това време. Така че мога, нали, да си направя една равносметка и буквално да знам точно какво да попитам спонсора на следващата си консултация. Да имам някакъв точно фиксирани въпроси, а не да се чуда и да казвам, то защо не се получава това, което аз искам при мене. Нали, правя ги срещите, ама не става. Ама сега като си погледнах цифрите, то наистина няма как да става. Аз буквално се движа със скоростта на мравката по тези цифри. Сега остават ни 3 минути, ще спра вече записа. Надявам се срещата да е полезна и на всички, които ще чуят записа. И приятна вечер от мен.